В Холандия има една сграда. В нея няма никой. Но тази сграда всеки ден определя съдбата на 17 милиона души. Освен това, това не го прави човек, а компютър. Казва се БОС. Холандското правителство гарантира със закон, че никой човек не може да промени решението на този компютър. Защото инженерите забелязаха нещо. Човекът се паникьосва, компютърът не се паникьосва. Ето това е историята на най-голямата война, която светът е водил срещу морето, и в тази война последната дума не я казват хората, а една машина. Нощта на 31 януари 1953 година. Северно море тихо залива югозападната част на Холандия. Колко беше часът, никой не знае точно. Защото голяма част от хората загубиха живота си, преди да се събудят. 1835 души загубиха живота си. 2070 квадратни километра земя останаха под водата. Но истинската трагедия на това бедствие е, че то е било предсказано предварително. Имаше един млад инженер, Йоан Ван Виен, който с години писа доклади на началниците си. Каза, че този път няма да издържат на една буря. Никой не го слушаше. Затова той започна да пише в едно професионално списание под псевдоним Дъра Касандра. Името на пророчицата от гръцката митология, която виждала бъдещето правилно, но никой не й вярвал. Касандра излезе прав, но хиляди хора платиха за това с живота си. Няколко седмици след бедствието холандското правителство взе решение. Това няма да се случи никога повече и бюджетът изобщо нямаше значение. По онова време стойността на проекта беше изчислена на 3,3 милиарда гулдена. Това се равняваше на 20% от националния доход на Холандия. Една единствена държава посвети 1/5 от националното си богатство на борбата с морето. 400 милиона гулдена, дошли от плана Маршал, покриха част от работата, но основният ресурс дойде от друго място. Точно по същото време беше открито холандското природогазово находище. С други думи, онези гигантски язовири, които днес туристите снимат, всъщност бяха финансирани с газ, излизащ от подземните недра. Когато проектът беше завършен през 1997 година, разходите бяха достигнали 8,2 милиарда гулдена и инженерите започнаха от най-малката и най-проста структура, преминавайки към най-голямата и най-сложна структура. На всяка крачка те се учеха от предишната. Пристанището в Ротердам е едно от най-големите пристанища в света. Но в същото време то е и коридор, през който буреносна вълна би могла да нахлуе директно в града. Инженерите се сблъскаха с дилема. Ако затвориш пристанището, спираш корабния трафик. Ако го оставиш открито, градът потъва. Решението са двете гигантски врати Маесландкеринг. Всяка от тях е с дължина 210 метра. Подкрепени с стоманени конструкции, поздрави от Айфеловата кула. На тези конструкции лежат сферични лагери, излети от 52 000 тона бетон. Но същинският проблем не е в техния размер. Същинският проблем е следният. Човек не решава кога ще се затворят тези врати. Системата БОС изчислява прогнозите за водното ниво в Ротердам, Дордрехт и Спайкенис на всеки 10 метра. Ако прогнозираната вълна надхвърли 3 метра, вратите започват да се затворят, без да чакат одобрението на който и да е човек. Тя беше проектирана да работи без човешка намеса. Защото понякога най-големият риск не е компютърът да допусне грешка, а човекът да си промени мнението в последния момент. През 90-те години софтуерът на тази система беше тестван според най-строгите стандарти за безопасност. Защо? Защото незатварянето на този язовир не е просто повреда. То означава живота на 1,3 милиона души. Интересен сблъсък възникна в Остершелдекеринг, най-голямата част от проекта Delta Works. Инженерите първоначално искаха напълно затворен язовир, но еколозите и производителите на миди и стриди се възпротивиха на това. Ако този естуар се затвори, приливът ще свърши и екосистемата ще умре. Резултатът беше компромис. Беше изградена бариера, състояща се от 65 гигантски бетонни пилона и 62 стоманени врати между тях.
Тези врати обикновено са отворени и се затварят само при екстремни метеорологични условия. С други думи, тази структура е проектирана както да спре морето, така и да поддържа морето живо. Една инженерна философия, чийто аналог в света е рядко срещан. 1/4 от Холандия се намира под морското равнище. Тази страна дължи своето съществуване на милионите изчисления, които един компютър извършва всеки ден. Създадената през 2008 година Делта комисия прогнозира, че до 2100 година морското равнище може да се повиши с 1,3 метра, а до 2200 година с 4 метра. С други думи, тази война не е приключила. Тя просто се предава на следващото поколение. Холандия не спря морето, тя просто се научи да му казва кога може да влезе вътре. Ако бяхте вие, щяхте ли да поверите живота си на решението на един компютър? Между другото, ако не сте гледали видеото за океана под пустинята на Либия, което разказах миналата седмица, ви препоръчвам да го изгледате заедно с това видео. И двете разказват за двете най-големи войни, които човечеството е водило срещу водата.